ne nakradł bionia kui. Ošte din. Ošte din. Okej, tu se spravih. No, ono se siče, bej. Dobre, pravi se. Še s ubijstvom. O fare easy, ja no știu, nu ți se preclucăm scripet. Що tu прекалено дълги са ми клиповете. По 5, по 10, по 48 минутки, по 50. И не виждам, че си закупих банникам. И съм си сложил логото на bandicam.com, казвам защо. Просто така иска. А! Пора. Отко забелязах един. Хора, това ще е клип, дано да ви харесало и чао.